Искам да представя на първо място нашия специален човек, майстър Кирил Стоянов, който е учител по личностно развитие, рейки и медитации от доста дълги години. Може би вече около 20 години се занимава с това активно. И тази вечер вие ще бъдете свидетели на нещо, което до този момент не е представено в България. Така да кажем, че това ни е премиерата на един метод, който би могъл да помогне на много хора от вас, които им се налага да бъдат психотерапевти в ежедневните си дейности, без да имат дори някаква идея и нагласа за това нещо. Като цяло ви пожелавам да имате една прекрасна вечер, да се на първо място да бъдете отворени да чуете тази информация, защото тя може да промени живота ви. Отличен опит го казвам. И на второ място да оцените себе си и вашия собствен потенциал за това, което можете и имате вътре във вашите сърца, защото не сте случайно тук, със сигурност. Благодаря ви още веднъж от сърце. Давам думата на майстър Кирил Стоянов. Благодаря. Добър вечер на всички. Някои от вас ме познават добре, други за първи път ме виждат на физическо ниво. Както и Гери спомена, не са 20 годините, но са 18 и нещо. От 18 години и нещо се старая да съм от полза за хората. По-голяма част от знанията, които черпа, ги черпа от далечния изток, от Индия, предимно Тибет. Знания, които са били дълбоко скрити преди столетия, в момента са достъпни за голяма част от хората. Нашето естествено състояние е да бъдем здрави, да бъдем добри, да излъчваме любов към себе си, към околния свят, да бъдем щастливи. За съжаление, в нашия забързан свят много хора се отдалечават от естественото състояние, изпадат в различни житейски кризи, стресови ситуации, депресивни състояния и много от тях не знаят какво да направят в такава ситуация. Образованието става все по-добро навсякъде, почва да се учат много неща, както исторически науки, географски понятия, математика, всичко е полезно. Но едно от най-важните неща, които трябва на човек, не ни учат все още официално. А те са как човек да бъде щастлив. Има много държави по света, предимно в далечния изток, където има Министерство на щастието. Там има специален министър, който се грижи за поданиците да бъдат щастливи. Ако те не са, той трябва да разбере причината и да държавата да помогне за това нещо. Никой не ни учи как да реагираме в тежки житейски ситуации. Голяма част от хората се затварят в себе си, потискат чувствата, емоциите, съсипват физическото си здраве. Някои дори съкращават физическия си път. За радост навлизаме вече в период на духовност. Като казвам духовност, нямам предвид нито една религия, защото духовност и религия са съвсем различни неща. Период на полезни знания, които са били скрити в миналото, в момента са на повърхността. Почти няма човек, който ако иска да се докосне до тях, да не може да го направи. Има само една пречка. Когато има много информация, човек може да се обърка и да не знае какво да направи. Стигаме до интуицията, един от най-божествените ни дарове, които имаме. Слушаме ли се в нея, никога няма да сбъркаме. Интуицията ни дава винаги най-точния отговор. Въпросът е, че понякога минава за части от секундата и я изгубваме и започва да работи ума. А ума, както може да ни е много добър приятел, така може да бъде и наш неприятел. Може да ни вкара в такива филми, които нямат нищо общо с реалността, но ние да си ги направим реални. Най-малкото, което учат учителите на изток и на запад, това е човек да има позитивно мислене.
Защото мисълта е материална. Когато мислиме позитивно, ние всъщност привличаме подобни неща. Когато човек се отчая, настроен е негативно към живота, съответно привлича негативни неща. Има много методи. Много от вас се занимават с подобни неща. Усетили са ползата от тях. За много от нещата не трябва да имаме специални знания или умения. Достатъчно да отделяме по малко време от деня, за да може да поддържаме една добра форма, както на физическо, така и на емоционално и на ментално ниво. Никой не се е родил на този свят да страда или да изкупува грехове, както са ни учили, някои продължават още да ни учат. Не може едно божествено създание, което е създадено по Божия образ и подобие, да се ражда, за да страда или да изкупва грехове постоянно. Разбира се, всеки човек има карма, всеки човек има съдба с нашите мисли, думи, действия. Ние всъщност предизвикваме нещата около нас, предизвикваме нови запознанства с хора, предизвикваме ситуации. Всеки от нас има голяма сила в себе си. За съжаление, малко от хората вярват в това. Много по-са склонни да повярват на нещо, което е по-лошо, което може да им се случи, отколкото че нещо прекрасно може да им се случи в живота. Всеки има тежка ситуация. Всеки човек губи близки хора. Има критични ситуации от една или друга степен. Но страданието не идва от това, което ни се случва. Страданието идва от нашата реакция към това, което ни се случва. Може да реагираме по различни начини. Има неща, които не зависят от нас. Най-добре е просто да ги приемем. Но неща, които зависят, е добре да ги правим. Нещата, които зависят от нас, е да поддържаме добра форма, както на физическо, така на емоционално и ментално ниво. Да се грижиме за себе си, да почваме грижите първо от себе си и после към наши близки, познати, приятели. Много от хората забравят за себе си, раздават всичките си сили в полза на хората около тях. Това ни носи хармония. Има много утвърдени методи за изчистване на стрес, на депресия, да бъде човек в по-голяма хармония със себе си, с околния свят. Днес сме се събрали да ви предам едни от последните знания, които съм усвоил от изтока, така наречения метод Light, от светлина. Този метод е достъпен за абсолютно всеки човек. Независимо дали се занимава с някакви източни практики или не се занимава, може да се научи то доста бързо да си помага и на себе си, и на други хора. Методът Light, както и повечето методи, идва от изтока. Разбира се, тези методи се създават за цялото човечество, не се създават само за източните народи, както някои хора смятат, че са свързани с техни традиции, религии и така нататък. Ако религията е щастие, значи всички трябва да сме религиозни. Ако религията ни да изпълва с безусловна любов към себе си и към цялата природа, значи трябва да бъдем такива. Но ние имаме свободна воля. И всеки един от нас избира как да бъде в един или друг момент от своя живот. Разбира се, за всеки избор носим и отговорност. Смисълът на най-големият дар, човешкият ни живот, е този, който ние му дадеме. Няма друг смисъл. Нашият интелект, например, не се определя от настоящите и бъдещи дипломи, които ще вземем. Нашата същност не се определя от слуховете за нас. Всичко това се определя от нашите мисли, думи и действия във всеки един момент. Тук се пошегува една дама в началото, че много е лесна теорията, теорията всички я знаят, по-трудно е да се приложи на практика. За да се приложи на практика, не е необходимо всеки ден да имаме
някакви огромни усилия да полагаме. Въпрос е да живеем по такъв начин, който да ни носи хармония, без усилия. Не е невъзможно, но е много важно мисловната ни настройка. Още съставането, ако решиме, че този ден ще е прекрасен за нас, е добре да се стремим да го направим такъв. Ако си кажем, че ще бъде ужасен, ще бъде такъв. Голяма част от съдбата е в наши ръце и от нас зависи как ще живеем повечето време. Има един пример, който го давам много често за висшата реалност, която е актуална за всички хора. Тя не зависи от нас. Например, на улицата може да има много хора, изведнъж да завали проливен дъжд. Някои от хората ще избера да се скрият, но някои ще предпочитат да танцуват по дъжда. Една реалност е за всички хора, но реакцията на всеки човек е различна. И това е добре, че хората сме различни, въпреки че идвам от един и същ източник. Всички ти имаме една и съща божествена искра. Ние имаме различна карма. Имаме различно ниво на съзнание. Скоро разговарях с ученици, обсъждаха една изложба, казваха. Видяхме една много красива картина сред снеговете, нарисувана къщичка. Казвам, някои от хората почнаха да говорят, о, колко много сняг има, то е много студено сигурно там. Казвам, аз видях къщичката, казах си, сигурно вътре пекат някой вкусен сладкиш. Как ще погледнем на нещата, вече зависи от нас. Лошото, то се набива веднага на очи. Но за да видим доброто в човека или в ситуацията, много често трябва да погледнем по-дълбоко. Не казвам, че всичко ще върви по мед и масло, но не е невъзможно. Особено в съвременния свят. Толкова достъпни знания за промяна на нашия живот, човечеството не е имало. Толкова много информация. Методът Light е предназначен предимно за изчистване на стресови и депресивни състояния, но се използва още и за пълна трансформация, както на физическо, така на емоционално, на ментално и на духовно ниво. Той е един от малкото методи, известни методи, който е съчетани от физически и от енергийни техники. В залата има много хора, които работят в салони за красота. Много от тях са по принуда психотерапевти. Идва клиент, особено редовен клиент, и започва да се оплаква. Фризьора, козметика, маникюриста, педикюриста, няма какво да направят. Те са длъжни да слушат. Особено има клиенти, които искат и отговори, не само да говорят. Които им отговарят и тогава става още по-страшно. Този метод ще е много подходящ да му кажете на човека, аз имам решение за твоя проблем. След като приключиме с маникюра, педикюра, фризурата или козметичната процедура, ще направиме този метод и ще изчезне целият стрес от теб. С това ще си помогнете първо на себе си, защото няма да ви черпи енергията клиента. Знам, има много ученици, които работят в тази сфера и знам на какво са изложени. Другите рискови професии са, примерно, хора, които работите в магазини. Много често има клиенти, които започват да си говорят, независимо дали сте го питали нещо или не сте го питали. Човека има нужда от помощ, но не е помощ, когато вие си тръгнете от работа, да сте психически претоварени, да се чувствате зле, да се чувствате уморени. Помощ е когато помагаме на някой, но в същото време ние да се чувстваме добре. Методът Light ни дава тази възможност. Методът Light, както казах, е съчетани от физически техники, които са свързани с специални масажи по различни точки, предимно на челото на човека и по горната и долната част на длънта на ръцете. Свързане с специални мантри и символи, които са за
здраве, за жизненост, за хармония, за засилване на ендорфините. Знаете, това са хормоните на щастието. Когато се засилат тези ендорфини, всъщност човек дори да не се усмихва дълго време, усмивката може да разцъфне на лицето, което ще бъде неговото естествено състояние. Не е естествено състояние човек да върви намръщен всеки ден, да се оплаква постоянно, да потиска подчинени или приятели, или познати. Това са придобити състояния. Преди време ни учиха, че битието определя съзнанието. Колкото по-богато живее човек, толкова на по-високо съзнание ще бъде. Ето, факт е, че много хора по света живеят материално в пъти по-добре, отколкото тогава са живяли, но са повече стресирани, депресирани. Значи било точно обратното. Съзнанието определя битието, защото има държави, където много хора едва свързват двата края, но усмивката не слиза от лицата. Има хора, които са посещавали далечни изток, Индия, Тибет. Там има хора, които са щастливи, ако имат една паничка с ориз смес. Разбира се, не е необходимо човек да живее бедно, за да бъде щастлив. Напротив, когато дигнем нивото на съзнание и подобриме материалното си състояние и духовното си състояние, тогава ще сме много по-полезни за себе си, за своите близки, познати, приятели, пък и за голяма част от обществото. Няма таван, който да ни ограничи в нашето развитие. Има на кармично ниво, всяка душа, когато се прероди, му се дава да стигне до някакво ниво, но то не е таван. Може да го надмине многократно това ниво, а може да падне и под него. Защото с нашите избори, които правиме във всеки един момент от живота, те ни тласкат или напред, и нагоре, или ни спускат надолу. От духовна гледна точка няма лоши неща, но има вселенски закони. Когато направиме нещо, всъщност той идва към нас. Ние ги предизвикваме нещата. Много често хора, които се занимават с подобни практики, дигат своето ниво на съзнание, казват с приятели, които сме отраснали заедно, които сме учили заедно, нямаме какво да си кажем, нямаме общи теми. И се дистанцираме от такива хора. В същото време идват нови хора, с които може да говорим спокойно на различни теми. Теми, на които и те ще ни разберат, и ние ще ги разберем тях. Дигането на съзнанието не означава, че всичко около нас с вълшебна пръчка ще се промени. Дигането на съзнанието означава, че нашият поглед към ситуациите ще се измени. Че няма да реагираме първично, например, с агресия, с гняв или с притеснения, с безпокойства. Трудно е, но не е невъзможно. Ако ние не живееме в хармония, не сме изпълнени с любов към себе си и към околния свят, значи нещо трябва да промениме. Но промяната идва винаги отвътре навън. Отвън никой няма да дойде да ни промени. И най-големият гуру да дойде от изтока, ако ние не искаме, нищо не може да направи тук. Големите учители дават знания. По някой път показват пътя. Но как ще си извърви този път и как ще се възприемат знанията, зависи само от човека. Много хора смятат, че трябва дълго време да се учат на подобни методики, а те нямат свободно време. Много работят, имат деца, внуци, за които трябва да се грижат. Знанията, които са в съвременния свят, са лесно достъпни, бързо усвоими и ефикасни. Включително и методът Light. Накрая, които издържите до края на лекцията, ще има демонстрация, физическа демонстрация, която ще я видите за първи път в България.
методът е предназначен за всеки един човек, независимо на колко години е, от каква социална група е, каква професия има, какъв пол има, какво образование има. Този метод е дал значителни резултати на изток и съм упълномощен да го предавам на колкото може, на повече от нас, които имат нужди и желания, разбира се. Център е за методът Light. Както ви казах, това е съчетание от физически и от енергийни техники и продължава до 20 минути максимум. Не отнема време. 20 минути всеки може да се отдели. Или додели на приятела, на познатия, или пък на клиента, тези, които работите с такива клиенти. Много е важно да не допускаме да се натоварваме с негативни неща. Но по някой път на физическо ниво нямаме избор. Длъжни сме да слушаме. Някои казват, ами аз съм се научил да изключвам това, което ми се говори. Да, ама някои клиенти искат и отговори и тогава може да си нарушите отношенията. Да ви обвинат, че не се интересуват от техните проблеми и така нататък. Има много често има манипулации към нас по един или друг начин. Не трябва също да се поддаваме от тях. Когато ние сме чисти отвътре, когато сме в правото си, не трябва да се оставяме да ни влияят по един или друг начин с негативни неща. От нас зависи много за вътрешната ни промяна. Методът Light е подходящ както да се работи в къщи, в офис, сред природата, така и в специализирани кабинети, в центрове. Предимството е, че може да се работи както в легнало положение, така и в седнало. Обикновено за фризорите се обръщам, само в фризорски салон няма легла, на стола може да се направи тази процедура на клиента и както ви е мъчил с месеци или с години с неговите проблеми, ще видите как по чудо следващия път, когато дойде да се постригва при вас, ще изглежда по съвсем различен начин. Всеки момент от нашия живот е уникален и е добре да го цениме. Да ги цениме нещата, които имаме. Не е необходимо да изгубиме нещо, било човек, било предмет, било работата си или нещо друго, за да почнем да го ценим. Защото всичко е преходно. Добре да се наслаждаваме на всеки един момент от живота ни. Ето на това нещо, ако ни учиха от малки, стресът щеше да бъде някакво далечно понятие. Нямаше да бъде като епидемия. Но миналото не може да се върне. Грешките, които сме допускали, те не ограничават нашето развитие. Те ни, може да се научим от тях. Но това, което ни ограничава, е страха. Когато допуснем страха в себе си, ние просто няма да сме в състояние да се справим с повечето ситуациите. Може спокойно да се прави на всяка възраст. Разбира се, ако е непознат човека, трябва да имате съгласието. Но, знаете, на сила помощ не се дава. Човека може да си има нужда, но да не го иска това нещо. Иска нещо друго. Да. Вие споменахте, че има въздействие физически, енергийно и с мантри в този метод. Кой от тези трите неща въздейства най-силно и ако работят заедно, всъщност как ги използваме и как ги съчетаваме? Благодаря ви за този въпрос. Това също е относително. При един човек може физическите техники да подействат по-силно, при друг може да подействат мантрите с символите. Повечето проблеми, повечето ни физически проблеми всъщност се дължат на енергийни блокажи в тялото, които не пропускат енергията да преминава през цялото тяло.
С този метод ние отблокираме тези блокажи. Нервната система изпраща сигнал до мозъка и целият организъм се мобилизира и започва да се самовъзстановява. Знаете повечето от вас, че организмът така ни е направен, че почти всеки орган има способността да се самовъзстановява. Други въпроси? Питайте всичко, което ви интересува, което примерно ви безпокои или притеснява по един или друг начин, или искате да го разберете. Най-силно е, когато от първа ръка получава информация човек. Иначе може да се получи развален телефон и съвсем изкривена информация да дойде до човек. Възможно ли е да се приложи за ситуация, а не за човек отделя? За ситуация. Има други методи, които може да се използват. Специално този е за човек. Но ако промените състоянието на човека, съответно и ситуацията около него той може да промени. Всичко е свързано. Може би пропуснах, но не мога да разбера този метод, не може ли върху себе си да го прилагаме? Или само върху други хора? Може. А, може. Може. Да, може би пропуснах. Да. То по принцип почваме от себе си. Как да предложиш на някой друг, ако първо не си го изпитал на себе си? Всичките знания, които ще ги прочетете, който изяви желание, всичките знания, които ги преподавам, са минали първо през мен, съм ги усетил. Не го ли почувствам нещо, че е добро, как да го предам на хората? От себе си почваме винаги. Други въпроси? Речено да е ментално и психически здраво да му се прилага техниката или може да има проблем явен или скрит? И пак да му се прилага и да възмяри? Или може, стига да не е агресивен, да не е в това състояние да е агресивен, да се отпусне. Той се отпусна, да речем, но си има си диагноза няма проблеми не е поставена диагноза. В това отношение няма проблеми. При всички случаи ще има положителен резултат върху него. Но индивидуално. Сега по някакъв път стават и чудеса, а нещо, което е отписано от официалната медицина, нали разбирате, че на 100% трудно би се възстановило, но дори малко да се възстанови, да има така видимо подобрение, това ще е радост и за човека, и за близките, които са около него. За техниките, това искам да кажа, че те са много достъпни и ефикасни. Не е необходимо някакви специални знания или умения. Индивидуалното обучение за подобен метод трае между час и половина и 2 часа. За група до 10 човека един уикенд е предостатъчен. Както съответно, нали, имат и постоянна връзка с учителя, който ги е преподавал. От гледна точка, че нещо ще остане неясно, изключено. Това е предимството, защото днес имаме такива комуникации, че независимо дали учителя е в нашия град, в нашата държава или на другия край на света, може да получаваме отговори на въпроси, които ни интересуват. Да, акцента именно на метода е за изчистване на подобни състояния. Има силни депресивни състояния, където човек се затваря в къщи, например, и не излиза с месеци. Може да му се помага на човек по този начин. Това е акцентно. Пак ви казах, резултатите са много по-големи, отколкото само да изчистиме стрес и депресията. Но тъй като това е масово явление, и много хора не знаят какво да правят, обикновено към антидепресантите посягат, които всъщност потискат проблема, не го чистят. Този метод е именно да излезе човек от подобна ситуация. А когато го практикувате редовно, ще се докоснете и до други резултати. Всичко идва с личния опит, с практиката. Не се знае живота какво ще ви предложи. Но когато ние имаме средството в нас, ние може да го предадем. Когато го нямаме средството, дори да попаднем в такава ситуация, просто сме безпомощни, няма да може да помогнем. Тези знания, включително методът Лай, те са средства, те не са вълшебна пръчка, но са ефикасни средства и бързо усвоими, което е важно за нашия забързан свят.
Много хора ми споделят, че работят от сутрин до вечер, че нямат изобщо свободно време и не могат и да си помислят за такива неща. Време винаги ще намериме, стига да имаме желание за тях. Но този метод, примерно, може да се експериментира първо от най-близките. Няма начин някой близък или роднина да не е в подобно състояние. Поне моите наблюдения, които са, доста хора са в такива състояния. Някой път се задълбочават. Понякога дори не може да разбереме човека, че е в стрес или депресия, ако не поговориме с него. Той се усмихва, да речеме, изглежда добре, а всъщност си е в съвсем друго състояние. Нещата, които ни се случват или ще ни се случват, не може да ги промениме, но може да промениме нашите реакции към тях. Ако сме изпадали в стрес преди години, може да се научиме да реагираме адекватно и да не допускаме стрес и депресията в нас. Всеки човек има подобни моменти. Колкото хора видите тук или на улицата, толкова съдби виждате. Човека може да е много преуспял да се усмихва, но не знаете през какво е преминал. Затова трябва да имаме и уважение към ближните си. Този, който напредва малко повече в обществото, не да му завиждаме, а да го подкрепиме. По този начин ще помогнем и на себе си, ще се заредиме позитивно. Защото негативни чувства като завист, алчност, ревност, те съсипват нашия организъм. Те не ни носят позитивни. А по някой път се промъкват без да ги искаме. Не трябва да ги допускаме, но дори да ги допуснем, е добре да ги изчистиме по-бързо. Прилагате ли дистанционно метода? В смисъл, човек не е при вас, чисто по енергия път или с подставено лице, да го кажем, с манекен, с сурогат? Благодаря ти за този въпрос. Това е ценен въпрос. Енергийно може да се помогне. Но физическите, точковите упражнения няма как да се направят. Затова питам за сурогат. Може. Имам кой да е човек или върху себе си работя за друго лице. Да, може. Може по този. Явно сте вътре в материята. Затова ме питате. Може да се направи. Аз искам да попитам за енергийните техники. Дали може да направите паралел като хидрики, радика с рейки, например? Символите? Вижте, всичко идва от един източник, но е по-различно. А да се комбинира? Може. Които сте в рейки, например, и в други системи, може да се комбинира. Може, но това е достатъчно самото обучение, което. Защото до 20 минути сами разбирате, но дойде ли ви вдъхновение или интуицията ви подскаже, прекрасно може да се комбинира тези, които се занимават с подобни методи. Не само рейки, с други енергийни методики, ако практикувате, може да се съчетае. Тези знания се предават от човек на човек, но вече е дошло времето да стане по-масово. Вие сте също един вид посланници на това нещо, на който го усети вътрешно, че за него. По някой път реакция може да има замайване малко. За 5-10 минути, примерно, може да поседи да не става веднага. Може да види цветове, картини, символи със затворени очи, когато е. Ако е с по-силна интуиция, може да получи информация за това, което получава. То е индивидуално, но това ще стане по време на обучението сега. И да ви го разказвам, хора, които не са се занимавали с такива практики, няма да е разбираемо. Възможно е. По принцип, след всяко лечение има реакция. По някой път дори болка може да се появи за момент, но се успокоява бързо. Защото метода всъщност той чисти, не го потиска. А когато чистиме, винаги може да има. Примерно могат да се появят сълзи, могат да се появи смях без причина. Това е емоционално изчистване. Ако човек дълго време потиска чувства и емоции, може да се има такава реакция. Бъдете сигурни, тези, които решите рано или късно да се обучите на този метод, ще сте подготвени за всякакви реакции от човек. Първо трябва да имате желание обаче. Това е най-важно. Без желание
както казах, и най-голямия гуру да дойде, нищо не може да ви помогне. Благодаря за този въпрос. И дали енергията идва от някакъв егрегор и минава през нас, или точно нашата и на човека се използва? Енергията винаги идва от по-висши места. Но ето, ти сега ме принуждаваш да кажа, нали, част от обучението. В началото има една церемония, така речено посвещение или инициация, където се вграждат тези мантри, защото докато правиме физическите техники, ние всъщност използваме мантри. Това са такива думички, като утвърждавания за хора, които не сте чували. Това също въздейства. Например, в много народи на изток, жените, докато готвят в кухнята, си напяват такива мантрички, за да се зареди храната, за да бъде по-вкусна, да се изчисти храната. Затова споменавам, когато не ви се готви, когато сте в лошо настроение, по-добре отидете нещо готово, вземете от магазина, отколкото да се мъчите да готвите, защото няма да се хареса най-вероятно от близките хора. Всичко е енергия. Това, което ние изпращаме към околните, това се връща и към нас. Много хора не го осъзнават, че голяма част от нашето съществуване е благодарение на енергията, която черпим. Черпим енергия от храна, от вода, от природата. Но достатъчно сте на високо ниво, за да дойдете на такава лекция, да се доверите на интуицията. Когато почувстваме нещо вътрешно, че е за нас, не е необходимо да ни казва никой отстрани какво да направим. Защото интуицията ни дава най-точния отговор. 10 човека могат да ни кажат едно, ако интуицията ни подскаже друго, това е вярното. Колкото пъти не се слушаме в нея, толкова пъти ще сбъркаме. Знаете го някой от вас от опит. Умът винаги търси логика, но много от нещата, които ни се случват в живота, нямат никаква логика, но никога не са и случайни. Ако друг човек с друг проблем, по същия начин ли ще изглежда прилагането на тема? Да, прилагането се работи на едни същи места. Да. Винаги се започва от главата, защото всичките ни емоционални и ментални проблеми тръгват от ума. Докосване. Да. Докосване с леко натискане. И след това, знаете, всяка част от тялото има определени точки, които освобождават блокажи. Специално в този метод се работи по външната и вътрешната страна дрънта, след челото. Лесно е, не може да сбъркате, не може да натиснете нещо, за да му навредите на човека. От тази гледна точка искам да сте спокойни. Да. Важното е да имате желание да сте от полза. Първо за себе си, после и за другите хора. В такъв смисъл, като превенция, прилагате ли го или само след като вече е настъпил стрес и депресия? Това е най-добрият вариант. Превенцията е най-добрият вариант. Ами ще го се опитам да го изразя така по-ясно. Първо достигна по енергиен начин. По време на медитация, хора, които се занимават с такива неща, знаете, че много често може да се получи информация за едно или друго нещо по време на медитация, особено по-дълбока медитация. Това беше началото. Аз се занимавам с много практики, които обаче са за по-специфичен кръг хора. Хора, които четат книги, които се интересуват от тези неща. А виждам, че масовите хора, те също страдат. И бях помолил учителите да се даде нещо, което ще бъде достъпно за всички. Не само да отворен към рейки, към медитация, към йога или към други методи, да бъде достъпен за всички, защото говорим за милиони хора. Милионите хора всъщност са по-обикновените хора. Тези по-напредналите са в пъти по-малко. И този метод иде постепенно. Помолих да бъде добър, да не може да се наврежда. И първо на себе си го изпитах, разбира се, да съм сигурен. Така е, когато вървиме целенасочено по такъв път на личностно развитие, много често отговорите идват под една или друга форма.
казвам по-удобно е по принцип в легнало положение, защото тогава и на вас е по-удобно седнало. Но когато се намираме в офис, в салон, където няма легла, правим го на стол. Първото е едно на важните неща, да имате масло, което на вас ви харесва, което вас ви успокоя. Има много видове етерични масла. Специално аз предпочитам лавандула, но имате свободен избор. Когато изкарате подобно обучение, вие ще може всяко едно масло да си го заредите специално за метода, с символи, с мантри и да го използвате. Първото нещо на своите ръце го си слагате по ваше усмотрение. Разтривате хубаво. Винаги, когато има стрес или депресия, започвате от главата. Това е задължително. Винаги тук е блокажа. Всичко това се отразява на ума и съответно ума реагира и ние изпадаме в едно или друго състояние. Затова, когато започваме, винаги започваме. Има два варианта, както на вас ви е удобно. Можете само с палците да започнете от челото, но винаги отвътре навън. С лек натиск. Без сил. Другия вариант. Можете с палците да са по-високи с другите пръсти, но пак отвътре навън. Човека може да е с затворени очи, не му казах, той си знае. С затворени очи да се отпусне и по принцип го учете, ако случайно види цветове, картини, символи по време на тази процедура, да пита какво означава. Докато го правите това нещо, се казват и мантрите, които ще ги научите. Мантрите, както казах, те са за по-добро здравословно състояние, за жизнено, за хармония и за засилване на ендорфините. Това е, може би, една от най-важните. Когато се засилват ендорфините в човека, се променя цялостното му състояние. За тези, които споменах, за фризьори, козметици, маникюристи, педикюристи, когато ви натовари някой клиент, му казвате: стоп, достатъчно разбрах ти проблема, сега седни на стола, аз ще ти помогна. По някой път дори може да усетите как хлътва пръста. Когато има блокаж, по-силен особено. Следващите точки са длънта. Започваме от външната страна на длънта. Свивките, където са, това са много специални точки за отпускане. С леко движение. Може на дясно, на ляво, може само натиск, но работите върху тях. А след това започвате горните части, кокълчетата, където са. В същото време отново се използват мантрите. След като сте минали отгоре, се обръща длънта, започвате също по точките. Предразположете го човека да се отпусне максимално, да не е в напрежение, защото ще ви е по-трудно да отблокирате. След като се минат възглавничките, започваме по цялата длан. Много хора, които са с по-силна интуиция, ще усетите на кое място по-силно да натиснете, къде само да го погалите. Но идва с практиката. Сами разбирате, че с едно нещо не може да се научите. Както с всяко нещо. Когато го правиме по-често, ставаме по-добри. Възможно. След това преминаваме другата ръка. Пак започваме от горната страна. Отзад може да не се вижда много. Хубаво, после в интернет ще го гледат. Има ли значение да тия ръка е първа? Не. Което ви е по-удобно. Ако ще не ви чакате, започвате тази ръка с дясно. Както казах, движенията може да са в ляво, в дясно, може и само натиск.
Обръщаме длъжка и пак започваме. Възглавничките първо започваме. Но някой път може да ви дойде да натиснете малко по-силно да извика човека. Това рядко се случва. Нищо сложно няма, но трябва желание и трябва постоянство, за да станете по-добри. Това са неща, които хората са измислили преди хиляди години. Това нещо го правете, ще забравите за лекарства, за антидепресанти и за други подобни неща. Така, след като сме приключили с челото, с двете длани, енергийната работа започва. Слагаме си само ръцете, обикновено на слепоочето, или едната е на челото, другата е на задната част на черепа. Както на вас ви е удобно, може и двете да ги използвате. Когато сложиме, използваме специалните символи, които са за изчистване на блокажи, за засилване на ендорфините, също има символ, който е за засилване на ендорфините. Пак са затворени, че е добре да сте. С физически контакт. Може и така да е, но ще изтръпват ръцете. А човек, ако би се доверил, няма да възрази да си сложите ръцете. Ако случайно има възражение, не е проблем. Ще го задържите по този начин. Обикновено до 4 процедури има значително облегчение в състоянието на хора, които са в стресови или депресивни състояния. Това е минимума, който трябва да правите. При някои може и повече да продължите. Но какво са 4 процедури при положение, че години е на антидепресанти? Нали? Това е същото нещо, когато имате легло, тогава ляга човека и пак започвате. Винаги започваме от челото. Имах честа и отговорността за България да го представя за първи път тази вечер. Но в близките месеци ситуацията ще бъде променена. И се има други българи, които са се обучени. Това ли сте да кажа? Ими, вероятно има. Всеки да си намери своя учител. Ими, аз лично не ги познавам, ако има такива. Иначе съм засичал българи на много места, и в Хималаите, и в далечни места в Индия. На всеки един има, кой какво учил и какво е възприел, не мога да кажа. Вие къде се не си вече? Не си. Всичките знания не си. Не, смисъл за това метод. От областта Паранго има една област в Тибет. По-трудно достъпна област. Оттам идва на физическо уже. Тоест, ако има други учители, които да го подават, може би те са оттам, така ли? Той има. Значи те са оттам или това е вече ти си... Първоначалното знание е оттам. Ще видите американци, руснаци, всякакви има. Но там е източник. То всички са инициирани там. И сам е там. Те инициират други. Вижте, има знания за всякъде по земята, включително и в България. Но по-голямата част от знанията, които стават популярни сред милиони хора, имам така възможност в последните години да преподавам тези неща и в западни страни. Например, в Канада е много модерно да кажеш, че идваш от йога, че имаш личен гуру, а гурът ако е малко мургъв, това е много престижно. Това има ли нива? Нива в този смисъл не е. Има лечителска и по-нататък, ако реши да стане учител, да я преподава на другите. Да, това не може да се са на инициация, после да почне да преподава. То не е инициация, тук е практиката. Инициацията е основата. Но практиката, за разлика от другите методи, като рейки или това, дори да не работи там човек, не се губи енергията, той си работи. Но когато практикуваме метода лайк по-често, всъщност ставаме по-добри и по-уверени.
Метода е предназначен предимно за хора, които не практикуват нищо, но разбира се, не пречи да се използва и за хора, които са в една или друга методика. Няма ограничение. Други въпроси? Някакви реакции имам ли? Съплуби да се. Реакции казах, може да се появи... Прекаление. Най-прекаленото може болка да се появи за момент в главата или на друго място, което изчезва каквото за... края на сесия. За минути. И след нея може да се появи. Това е реакция, която... Но и такива ефекти, като ожедняване, позава повече. Да. И при двамата, като даваш ти получаваш. Да, особено организма има нужда от повече изчистване, тогава може да, да се поиска много вода. Да. И се занимаваме на приятели. И на вас. Това ще го научите, няма да се пропусне нещо, което ще е важно. Това е уводна част. Просто да разберете, че нещо съществува, което може да бъде полза за всеки един от вас. Информацията, това е най-важното. Това е труд, постоянство, желание и чисти намерения. Такива практики, ако човек ги се обърне към тях като към бизнес, да печели само пари, няма да се получат нещата. Най-малкото няма да има никакви хора. Пари ще идват, но ще идват като последствие от това, което правите. Но сложите ли си го за цел да печелите само с това, просто няма как да станат нещата. Тези практики, те са подани да помагат на хората. И аз ви благодаря за доверието като вечер. Надявам се, поне малко да съм ви бил полза. Аз съм от тези учители, които не се крия. Имам Facebook, имам сайт, имам телефон. Когато съм в България, особено и по телефона, нямате проблем да се свържете с мен. Имате ли въпроси? Най-добре обаче по Facebook на месенджера да ви пишете. Всичко, което го зная, се стара да го предам на хората. Аз съм заинтересован да има повече учители и в България, и в други страни. При някои учители се плаша да няма конкуренция, да има други учители, да не му вземе учениците. Напротив, земята има крещяща нужда от повече учители, особено по такива методи да ни учат да бъдем по-голяма хармония, да сме по-здрави, да реагираме на критични ситуации адекватно, и да сме по-щастливи. Щастието е състояние на съзнанието. И старая се повечето време, да. Но и учителите са хора, не може постоянно да са. Не искам да ви предлагам някаква иллюзорна обстановка, че всички ще е окей. Всеки има изпитания, включително и учителите си, здравословни, и лични, и служебни, всякакви. Въпрос обаче как ще реагирам и колко време ще останем в това състояние, което ще ни хвана. Това е разликата. Някой може за часове или за дни да се изчисти, и друг може години да продължи. Да, благодаря ви.